Mach das nicht an. Das sieht doch hier aus, ne? Bulli! Da, Mama! Bulli! Така вичи. Момченце. Много игри в останава. Абе, не говори. Направо. Дай Бож. Кой си там в шот? Горе-долу. Горе-долу. Да. Виж ги тримат. А, то да не е разгонено това, а? Не, това е бебе, бебенце. Как ще е разгонен, не? Да не се сбият... Много са, те са като влюбени двамата. Бебе! Вече не си добре с главата, мама. Ще се бият за вашия. Ще има бой за малкия, кой да си играе с него. Тига така.